Вратата към океана или вратата на естуара. Ето къде е Тихи океан нататък, тази една лодка се вижда. Ето е вратата и устата на естуара. На едно мостиче предприемчивите местни са направили килимни заведения. Няма непущи горещини. От тук канала наляво, до марината, където е все още Натали с И, Е.